Ако ти си с бяла руса коса, но косата ти е като метла, продължавай да гледаш това видео. Здравейте на всички! Казвам се Синем и това видео е продължение на предното ми видео. Днес отново ще си говорим как да поддържаме толкова бяла руса коса или като цяло какво да правим, ако сме с увредена коса, или как да поддържаме омбре, как да поддържаме коса, която е на кичури или баляш. Няма значение. В предното видео споменах, че това, че не си цялата толкова руса като мен, по никакъв начин не означава, че трябва да се грижиш по-малко за косата си. Напротив, това няма абсолютно никакво значение. Както аз се грижа за косата си, така трябва да се грижиш и ти за твоята. Разбира се, ако ти си с кестенява коса, то и ти продължавай да гледаш видеото. Или черна, или червена, няма значение. Щом едно момиче с толкова бяло руса коса може да има такава дължина и толкова жизнена коса, можеш и ти да имаш такава със сигурност. Нямам удължения. Доказателство. Нямам удължения, така че продължавай да гледаш видеото. Разбира се, длъжна съм да кажа, че това, което знам като информация, това, което ще ви поднеса днес като информация, за да не си загубите времето, не се свежда до факти, не се свежда само до състоянието на моята коса или до моя опит, който аз имам, а до това, че моята майка е фризьорка от повече от 10 години. И аз работя заедно с нея, но не като фризьор, като маникюристка и като гримьор, понеже тръгнах да го казвам. Също съм и гримьор. И това, което съм наблюдавала, това, което тя ми е разказвала, показвала и така нататък, всичко, което малко или много съм научила, ще ви го поднеса днес като информация. Също така съм руса от 10 клас, това са 6 години. Даже мисля, че в 8 клас бях с омбре, така, русото ме влече от доста години. И съм имала моменти, в които косата ми не е изглеждала толкова добре, но това е защото не съм се слушала в майка ми, аз съм била и тинейджър, правила съм всичко наобратно, защото аз съм се знаела най-добре. Всички сме минали оттам, няма значение. Това защо ви го казвам? Казвам ви го, защото да не си мислите, ами тя сигурно генетично косата е супер, генетично си изглежда толкова добре косата и напротив, не е генетично. Ако спра да я подхранвам, ако спра да се грижа добре за нея, то най-вероятно няма да е толкова хубава, със сигурност. Така че, ако аз мога да имам такава коса и вие може да имате такава коса, просто трябва да оцелите добър фризьор и трябва да се слушате в тези съвети, които ще ви кажа днес. За тези от вас, които гледаха предното ми видео, малко ще се повторя, извинявам се предварително, но ще има хора, които най-вероятно не са го гледали. Гледайте го. Малко ще обобщям информацията, която казах от предното ми видео, защото ако вие не промените тези неща, които са основните неща, то каквито и продукти да си купите, каквото и да правите, колкото добър фризьор да имате, то няма как състоянието на вашата коса да е добро. Ако аз имам увредена коса, ако тя изглежда като метла, това, което ще направя на първо място е да обърна внимание начина, по който аз мия тази коса. В предното видео ви споменах, че най-голямата грешка и най-големия проблем е начина, по който вие измивате вашата коса. За тези от вас, които го чуват за първи път, знам, че е вау, знам, че е нещо странно, знам, че може да си кажете то всеки знае как да си измие косата, ама не е така, не всеки знае как да си измие косата правилно. Гледайте предното ми видео, там съм обяснила къде бъркате и основните неща, които трябва да обърнете внимание за начина, по който вие измивате косата си. Споменавам отново, не измиваме косата с гореща вода, защото това ще доведе до нейното накъсване, до косопад и куп други проблеми. Състоянието й няма да е особено добро. Разбира се, за да измиете цялата мръсотия от косата си, трябва да използвате топла вода, в никакъв случай студена или ледена, защото и тези грешки съм ги виждала и тези неща съм ги чувала. Има момичета, които знаят, че не е хубаво да си измиват косата с гореща вода. Да, но това по никакъв начин не означава, че може да измиете и с студена вода. Тоест, това, че ще измиете с студена вода, няма да направи косата ви по-красива, едва ли не хидратирана. Напротив, няма да успеете да измиете мръсотията от косата си и тя ще се омазни още по-бързо, което отново ще доведе до скорошно измиване на косата. Това знаете до какво води. Ако всеки ден си миете косата или през 2-3 дни,
3 дни смятам, че е нормално, да, но по-малко от 3 дни не е нормално. Така, измиваме косата с топла вода, в никакъв случай гореща и в никакъв случай студена, ледена и така нататък. Накрая може да измиете с една идея по-хладка, но за да измиете тази цялата мръсотия и за да може косама да се отвори и да подейства шампуанът ви, да подейства маската ви, балсамът ви и така нататък, трябва да измиете с топла вода. И за да затворите кутикула, за да затворите косама, може да я измиете накрая с по-хладка вода. Повечето от вас, когато си измият косата, взимат една кърпа и почват ето тези груби движения по косата, по скалпа, навсякъде, абсолютно навсякъде. Ами точно това нещо ще доведе до косопад, до накъсване на косата, изтормозване на косата, защото когато тя е мокра, тя е най-податлива на накъсване, тя е най-чувствителна. Така че, моля ви, просто вземете една кърпа, подсушете, ето така, лекичко, внимателно. Просто се държите с косата като куприна, буквално като нещо, което ви е страх да не го скъсате, ви е страх да не му направите нещо. Това, което правя аз е да използвам микрофибърна кърпа. Тя е супер щадяща за вашата коса. Ето, вижте само колко е удобна. По този начин се закача на косата и може да изчакате да изсъхне с такава кърпа. Мисля, че я продават в Shein, в AliExpress. Моята е от Little Black Dress. Мисля, че беше около 13-15 лева. Доволна съм. Взех си 2 кърпи. 2 кърпи. Сега ще ви кажа защо 2 кърпи. Защото едната използвам когато излезна от банята, когато косата ми е мокра, за да може да изсъхне. Затварям я в тази кърпа. А другата използвам, защото когато влизам в банята и си взимам душ, отново използвам такава кърпа, за да не се накъсва, за да не се налага да я връзвам. Не си решете косата, когато е мокра. Никога не го правете. Ако вие сте с бял-руса коса или с руса коса, просто не го правете. Използвайте някакво олио за коса, използвайте нещо, което ще ви помогне за разресването й, но не я решите веднага, когато излезете от банята, защото ще я накъсате и това ще доведе до косопад. Не го правете. Разбира се, ако вие сте с много чуплива коса, разбира се, може да го направите, но изчакайте малко да поизсъхне, изчакайте да попие, водата да попие по кърпата, или малко я подсушете и тогава го направете. Но не и веднага след като я измиете, защото това е пагубно за вашата коса, повярвайте ми. Никога, ама никога не използвайте пластмасови гребени. Това ще доведе до наелектризиране на вашата коса. Аз използвам ето тази четка. Тя е дървена с естествен косъм. Ще напиша тук някъде модела, марката на четката. Открих я в интернет за 23 лева. Тя е от дистрибутор, между другото. Майка ми използва такива и много други. Просто изхвърлете пластмасовите четки в кошчето и използвайте дървени с естествен косъм. Задължително. Просто това е, пак казвам, пагубно за вашата коса. Тези пластмасовите, които абсолютно за нищо не стават. Изхвърлете ги просто, махнете ги. Това, което съм забелязвала, между другото, е покрай мои познати, съученици и така нататък, мои приятелки, те винаги имаха по едно гребенче в чанчичката от тези мъничките, които ги продават в Jumbo, които са тип форма като на русалка или някакви такива по-женски, по-интересни. И седят и през 2 часа изкарват гребенчето и почват да си решат косата. После след 2 часа пак почват да си решат косата. Абсолютно без причина го правеха. Ами, момичета, няма как да имате хубава коса, ако го правите това нещо. Това е също една от причините, поради които може да нямате хубава коса. Без значение дали тя е кестенява, без значение дали тя е руса и така нататък. Прекомерното ресане на вашата коса води до косопад. Абсолютно до косопад. Не си мислете, че правите услуга на косата си. Не си мислете, че тя ще е по-хубава, едва ли не това е някаква грижа за вашата коса. Това не е никаква грижа за вашата коса. И колкото по-рядко вие решите косата си, толкова по-добре за косата ви. Повярвайте ми.
2 пъти на ден, максимум 3 пъти на ден е напълно достатъчно да я решите. Така да я решите през 2 часа, през половин час или когато ви скимне, не го правете. Това ще доведе до косопат. И ще се повтори отново. Режем косата отдолу нагоре, от краищата към корена. Дори когато тя е мокра, виждала съм как буквално някаква супер агресия към косата, която е ужасна. Да, знам, че някои бързат, знам, че примерно искате вече да излизате или това, да, ще ви спести време, но ще имате косопат и косата ви няма да изглежда добре. Просто по-добре отделете 5 минути повече на косата ви или 2 минути повече, за да я разрежете хубаво, отколкото да правите така. Получих и съобщение от сорта на аз няма как толкова време да отделя на тази коса, да я реша или пък толкова бавничко, толкова внимателно, толкова леко, защото тя е много къдрава. Да, но това, че твоята коса е толкова къдрава, по никакъв начин означава, че трябва да бъдеш агресивна към нея. Разбираш ли, че това няма да доведе до нищо хубаво и не си правиш услуга. Купи си някакви продукти, които ще разрешат, ще помогнат за разрестване на твоята коса. Купи си, просто изпробвай различни продукти. Виж кое действа добре за твоята коса. Има толкова хубави продукти, които се продават на пазара. Не са толкова скъпи. Има за всякакви видове коси. За много къдрави, за много чупливи, за много накъсан. Има толкова много продукти, които ще ви помогнат, ще ви свършат перфектна работа. Просто използвайте, пробвайте, купете си по-висока козметика, по-висок клас. Разбира се, тук ще се повторя отново. Моля ви, не си купувайте продукти за коса от дрогерията, защото те няма да ви свършат добра работа. Абсурд. Няма да ви свършат добра работа. Ако си купите една професионална козметика за коса, ще спестите много повече пари или ще ви излезе абсолютно същото, отколкото ако си купите козметика за коса от дрогерията. Защото ако си купите козметика за коса от дрогерията, трябва да използвате много повече количество, защото те не са толкова концентрирани спрямо тези, които са професионални, спрямо тези, които си купувате от вашия фризьор. Така че заложете на професионална козметика, ако искате да имате хубава коса. Аз изправям косата абсолютно след всяко измиване. Това означава, че вие може да имате хубава коса, дори когато използвате преса. Но как да използваме правилно пресата, може да видите в предното ми видео. И все пак намалете прекомерната употреба на преса, на маши, на сешуари. Това, което аз забелязвам, че много често сешуара се използва адски неправилно, сушите си косата хаотично, тя ви отива в единия край, после в другия край и така тя се заплита и после не можете да я разрежете. И дори да използвате най-хубавите продукти, те също могат да не ви помогат, да не ви свършат добра работа. Ето по този начин аз отделям косата, когато искам да я суша, взимам сешуара и съвсем деликатно и съвсем нежно я суша. Но това също ви го показах и в предното видео, отново може да влезете и да го изгледате. Но с една-две думи за сешуара ще ви кажа, не използвайте най-високата температура, намалете температурата, малко по-отдалече използвате този сешуар. Да не е плътно до косата ви, защото това ще я направи метличка, ще я направи суха, няма да изглежда добре. Както и за пресата. Намалете температурата на пресата, но това в никакъв случай не означава, че трябва да минавате един същи кичур 15 или 20 пъти, само и само защото пресата ви е на 150 градуса. Не. Използвайте хубава преса, използвайте качествена преса. С една хубава, с една качествена преса може да минете един и същи кичур 5 пъти на най-ниските температури и той пак да е прав. Така че оправдани с пресите, машите и сешуарите вече нямаме. Можем да си ги използваме, но трябва да знаем как и да внимаваме с тях. Спрете да използвате матиращи продукти за коса. Знам, че искате да се отървете от жълтите оттенъци, но тези матиращи продукти ще съсипят вашата коса. Тя ще стане много по-суха. Да, ще премахнете жълтите оттенъци, но за сметка на какво? За сметка на състоянието на вашата коса. По-добре отидете при фризьор, за да ви я матира правилно.
Защото дори да си купите матиращ продукт от вашия фризьор, то риска да съсипите вашата коса след употребата на матиращия продукт е огромен. Забавен факт. Аз така си бях съсипала косата в, мисля, че е 10-11 клас. Взех матиращ продукт от салона. Отзад пишеше точно ясно как да се използва, колко време да стои на косата. Правих абсолютно всичко, което пише отзад на продукта и какво стана? Съсипах я. Така че по-добре се доверете на фризьор. Между другото има и момичета, които са идвали в салона и са казвали, че са използвали матиращия продукт след всяко едно измиване на косата. Аз бях в шок. Даже не искам да го коментирам колко е грешно. Продължаваме напред. И така, много момичета след първото ми видео, за което страшно много благодаря за интереса, ми писаха: окей, ти обясни как да използваме пресата, така че да щадим максимално косата. Да се опитали да намалят употребата на пресата, но това е почти неизбежно да се случи, защото след като се събудят, след като са спали, след като са си взели душ, косата им е начупена, след като те се е връзвали. Аз в предното видео обясних как точно да си връзвате косата. Ще ви покажа пак и ще ви покажа с какви ластички аз връзвам косата си, така че тя да не се начупва. Аз използвам такива ластички, когато спа, когато се взимам душ, когато работя, за да може тя да не се начупва. В предното видео ви обясних точно как да си връзвате косата, така че тя по никакъв начин да не се начупва, защото дори с тези ластички малко или много тя отново се начупва. Това, което ще ви препоръчам, да използвате копринени ластички, такива скрънчета копринени, има ги в интернет, аз си купих наскоро, но моята в салона, понеже аз там си връзвам по принцип косата, но ще си взема една и за вкъщи. В предното видео ви показах как да си връзвате косата, когато лягате да спите, така че въобще да не ви се накъсва и въобще да няма следа от ластичката на следващия ден. Хващате ето тук високо горе, сега ще ви демонстрирам. За да изглеждам нелепо, ето така си връзвам косата, когато лягам да спа. И тя всъщност не е вързана, тя просто е хваната за ластичката и когато направя така и ето вижте какво се получава. Само по този начин косата ми на следващия ден не е начупена. Да, има и редки случаи, в които е, но това са много редки случаи. Дори напоследък обмислям да си купя копринена кълвка. Знам, че има и дори анти-ейдж ефект, освен че помага косата ви да не се търка по възглавницата, косата ви да не е начупена на следващия ден и помага и за състоянието на кожата ви. Прекомерната употреба на обикновени ластички и най-вече ако използвате тези ластички абсолютно всеки ден и ги връзвате до такава степен, че косата ви е страшно опъната, би довело до косопад. И най-вече до косопад там, където е по-опъната. Ще имате плешиви петна. Знам, че това не е търсения ефект, но това ще се случи с вашата коса. Така че просто ги спрете или просто намалете ги, използвайте ги по-рядко. Знам, че косата изглежда много по-добре, когато е по-опъната, когато е по-стегната. Така се стяга и самото лице. Знам, че и бръчките се скриват, но просто спрете да ги използвате толкова често. Следващото нещо, което правя и ми помага да не използвам пресата, след като веднъж съм я използвала, след като съм си измила косата, е когато влизам да си взема душ, си слагам тази микрофибърна кърпа на главата, просто я затварям с тази кърпа, без дори да се налага да си вържа косата, просто затварям косата в кърпата и влизам да си взема душ. Така дори когато използвам гореща вода, от самата влага косата ми не се начупва и няма никакъв проблем. Излизам от банята, пускам си косата и тя отново е в много добро състояние. И това отново ми помага да не използвам ластички, дори когато си взимам душ. Това между другото го правя дори когато се гримирам, за да не ми пречи косата. И отново не се накъсва, отново не се начупва косата, така че аз съм доволна от тази кърпа. Наистина съм много доволна. Купете си задължително. Вичета, никога не си слагайте от вашия парфюм на косата. Това са толкова тежки химикали и въобще не са предназначени за вашата коса или като цяло за коса. Не го правете това нещо. Купете си парфюми за коса. Такива парфюми за коса според мен продават във всеки един фризьорски салон. Те са с много по-изчистени съставки, отколкото парфюмите, които са за кожа. Но това по никакъв начин не означава, че може да го използвате през час, през 2 часа. Не. Измивате си косата, използвате преса, маша или каквото там използвате и накрая като финиш ефект
пръскате си на косата и край. До следващото измиване не препоръчвам да използвате отново парфюма за коса. Дали да е предназначен за коса, това не означава, че може да го използвате абсолютно всеки ден, защото и тези грешки съм ги виждала. Има момичета, които си купуват парфюми за коса от нашия салон и ги използват абсолютно всеки ден, без дори ние да знаем, че ги използват всеки ден. Не ги използвайте всеки ден. Дори да са с изчистен състав, това по никакъв начин означава, че няма да навредят на вашата коса, ако ги използвате прекалено често. Благодаря ви, че останахте до края. Надявам се видеото да ви е било полезно, да ви е било интересно. Надявам се да извлечете максимум от това видео и, моля ви, не скровайте видеото. Не искам това да е поредното видео, което просто някакво момиче говори там за коса. Запишете всичко това, което съм ви обяснила, всичко това, което съм ви казала днес и го използвайте на практика. Не само да сте изгледали видеото. И ще се радвам за напред да се виждаме по-често, да се абонирате за моя канал. Можете дори да ме последвате в Instagram, в TikTok. Може да ми задавате въпроси налично, дори тук, за да можем да помогнем и на другите, които имат същите въпроси като вашите. И желая ви всичко най-хубаво, обичайте се, бъдете обичани и чао до следващото видео!